Здравейте хора, това е следващия клип. Продължаваме там, където се спряхме. И сега купаем и мината. Някой ще ми даде, аз ще направя печка, ако някой... Аз имам за печка. Да направя ли? Някой има ли дърво? Ами аз го дадох на дидо ти. Я не го дай. Колко искаш? За паричка ми трябва. Ето там, че ще ти стигнат. Опа, извинявай. Ще стигнат ли се? Чай, извиняй, Алекс. Или кой съм ударил? Така е малко. Ето. Направих печка. Ето е моето легло. На слънце да играем, Яри. И това е. И аз имам легло. Само на къв трябва да намерим. Да, наистина, трябва да ви намериш. Аз купаем минута. Навънка светло ли вече? Става светло. Или тъмно. Аре, купай с мене, бе. Отивам за вълна. Аз тя за дърво. Аз купаем минута. О, там да ни къщата, бе. Къде? В минута. Ние на дървото. Аре. Ела Добре. ти да ви покажа на кое. Вие направите, аз кой ще купая пак. Е, тук някъде. На той дърво. Ма трябва да направите стълба. Ще направя. Хора, аз ще заровя къща. Листата. Аз мога да намеря, не. Имам две дървенца. Капнинги. Аз почвам да ги бера. Искате ли тук да не е минута? Да, те нали там сте. Не, тук, не минута, а къщата. Къде е колко? Искаш ли? Тук. Вълна. Виж къде? Тук. Окей. Ще я направим. Крие се като вълната. Ела така. Чакай, ела при мен в минута. Че аз... Бера един стак с дърво. Сега ще дойда, Алекс, запази ме. Сега ще дойда. Ето ти това. Вълна. Вълната колко имаш? Ами 0. Ти беше. Вече имам едно. Нищо. Колко е? Лего. Ето това. Чест. Вземете ми леглото. Чест плейс. Сега. Сега ще го взема. Да го взема ли? Чакай, аз ще взема често. Аз ще взема крафтинга ми и това. Аз съм събрал един стак с И дърво. печката. Не, тя да мене, бе. Тя е моята. Идвай тук. Идвам. Взехте ли легото колко? Сега ми Ела да ви покажа къщата. Взехте ли крафтинг, Тимо? Да, взех го. Къде е, бе? Дърво! Тук. Пак. Намерих дърво. Тук. И паднах за едно дърво. То не можа да го взема да няма. Слагай крафтинга, бе. Чакай малко, е. Боже! Качва се, ето. Има. Нека да сложи крафтинг. Чай да... Ето крафтинг. Чай където е. Не ме служи го. Да. Преработвам си дървото. Я дай 3 да... Не ми трябва дърво. Аз нямам легло, хора. Ти на колко? Направих стълби. 18. Аз 3. Слагай. Тук това дърво. Да. Аз вземам дървото. И горе ще го направим. Той дърво ли? Дед го чупя. И двете. Добре, чай да сложа тук. Имаш ли още, бе? Какво имам? Те ще не стигнат. За какво аз направих? Да, махнем листата. Нищо, давай. Махам листата, хора. Дай. Но дървото ще го оставя. Не, човек ще го... Побиш. Да. Махам листата да го оформим. То ще пада. Аре, аз имам дърво. Паркур! Имам един стак. Какво е? Двамата вече и душаме дойде. И да бачкате като във въгла, с някакви си ви предадали. Нещо да запираме. Тук има, ще направя стълби. Беше отгоре. Овца! Ти ме махай. Овца да мене! Казах дежурния да изтрие на ската. Той е страхотно наблюдение за овце. Пак. Yes, бе! Чай да се чупя това. 13 и 16 номер. Не съм Калян, бе. Константин и Християн. За
Защо? За неизпълнено дежурство. 3 пъти каза дежурния да изтри да ската. Хора и също дойде. Ма само ще чуха. Я пове къщата. Я да бе нагоре. Ари, да няма и три. Да няма и три, бе. Чуй. Дай си бележи си главата. Тефтерето за кореспонденция веднага. За неизпълнено дежурство. И хора, спирам клипа, надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, ако не, дайте палец надолу. И не забравяйте да се абонирате. Това беше от мен и да, довиждане.